12 деца бяха кръстени по време на масово кръщене в голямата базилика в Плиска. Ритуалът се провежда за шеста поредна година, а семействата избрали за първото таинство на децата си голямата базилика, намират в нея скрита сила. Отричатели са от Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост. Отричаме се. Сред децата бе и едногодишната Нора. Майката Кристина е от Северна Македония, а бащата Милен от Каспичан. Те обаче живеят в Прага, откъдето дошли за масовото кръщене. А за семейството голямата базилика е символ, който е важен. Майка ми каза, че има кръщене, е основно заради това. Това беше и причината да кръстим тук. Като символ за християнство в България е нещо голямо, тъй като голямата базилика е символа на първата българска държава, особено Плиска, а и самият символ на християнство, което ни е даден. За кръстница на малката Нора е избрана Драгана, която се вълнува за новата си роля. За нас кумата трябва да биде духовен водач на детето, значи много важна улога в живота. Тора майка. Любава чувството, има голема радост, да, голема историята, ново место. Плюс 8 тетка на кръщеничето, така да още по-голема радост. Ритуалът по кръщенето бе извършен от Варненски и Великопреславски митрополит Йоан. След като децата приеха християнството, те получиха дарове от община Каспичан, мед и прабългарска розета.